Последния път, когато тя ми гостува, яде дюнер по еротичен начин и да, трябваше да се оженя за нея още тогава. Жалко, не успях. Тя е невероятна. Тя умее да пее, умее да е красива, да гледа деца, да е красива, да продуцира и да, да е красива. Невероятната Мария Илиева! Знам, тихо си търсил мене, като на длан с теб рисуваме време. Ти единствено остави най-ярката света и в плен съм завинаги. Мучи, пред мен пак си ти, оставяш следи, огън гори за нас. В този свят споделен, всичко, което имаме, е само миг. Мария Илиева в нашото студио за понеделник вечер. Мария, добре дошла. Добре заварила. Толкова се радвам да ти видя. Винаги удоволствие за мен. Супер, благодаря. А ти си поредното доказателство, че в нашото предаване единственото място, на което хората могат да гледат любимите си изпълнители на живо и то без зелен сертификат. Благодаря ти много за това изпълнение. Благодаря ти. Беше вълшебно. Тени от Га главици. Песента Любов. Тя си е твоя песен. Тя си е изцяло чисто моя. Твоя песен. Да. Написах я неотдавна, сама в домашното си студио. Седнах, измислих си хармония, после мелодията, после ми дойде текста, а голямото вдъхновение дойде от моите любими хора, моето семейство, моите две дечица и любимия ми мъж. И исках да кажа с този текст, опитах се така да звучи подходящо и за всеки вид много истинска и движеща любов. За любовта към себе си, на първо място, за любовта към човека, на живота ни, за любовта към Бога, да звучи като едно възпяване на това велико чувство, което всъщност ни дава смисъл и ни движи и ни прави смисъл. Това е смисъл на любовта. Дава ни живота. Всички се обединяваме около тази идея. Разкажи ми за твоето семейство, което нарасна с още един човек. Ти си имаш и мъж до себе си, с когото много се обичате, знам. Да, толкова е хубаво това. Да, така неочаквано се срещнах любовта на живота, мисля. Това винаги да не го разбираш на края маса. Ами да, мисля, че този път мога да го кажа. Смело е това, нали? Много е смело. Много е смело, обаче съвсем безрезервно го чувствам. И затова си мисля, че когато човек намери мястото си, е хубаво да споделя това усещане с другите, защото то мотивира. Живеем в много демотивираща среда. Живеем в време, в което общуването доста обедня и се промени, и даже бих казала се обезмисли, изврати се по някакъв начин. И това общуване, което аз срещнах, макар и в по-зрял момент от живота ми,
е точно това, за което винаги съм мечтала и съм чакала. И се моля да сме здрави, за да споделяме това дълго време. Много хора се чудят. Много добре знаеш кой е този човек, който кара Мария Илиева да се чувства по този начин. Най-прекрасният мъж на света. Най-прекрасният мъж. Да. Какво може ли да скажеш за него, Мария? Ми, той се казва Александър. Любимото ми име. Така кръстих и сина си. Да. Който вече стана 3 години и половина и е голям дърдорко. И така съдбата ни срещна много случайно. В момента, в който имах ужасен ден, беше ми паднало в самия ден едно участие. Колегите знаят колко е кофти това усещане. Обадиха ми се, че просто пада. Пак заради мерки нещо беше, нали, вече дошла тая пандемия. И така, и много посърнала, отидох на едно събиране с приятели. Всъщност там се срещнахме. Какво те впечатли? На първо място с осанката си, защото, нали, преди да си кажем някакви думи, се видяхме. Но веднага след това с изключително красивия си, богат, вдъхновяващ ум. Знам, че това е най-впечатляващо от един мъж, нали да, така? Да, за мен поне, да. Винаги е това. И това всъщност... Аз съм си мислила в годините, не мога да бъда влюбена или да обичам дълго време някой, на когото не се възхищавам. А пък възхищението ми към Алек е безкрайно. И то много, много ме движи и ме кара да съм още по-любопитна към живота и към света. Много хубаво. Много ти се радвам така. И най-вече ти се радвам и за София. А София е, да, София е много сладка. Тя е цяло прича на баща си. Даже се смяхме, че като застанем една до друга, сме абсолютно от различни раси. Ние нямаме нищо общо. Тя е бяла, с зелени очи и с червеникава коса. Особено сега, като се върнахме с сина ми Александър, бяхме в Майами, и като се върнахме малко с тен, съвсем сме различни. Няма нищо общо. Това някакво подарено дете се появява в кадър. Но да е жива и здрава, много е сладичка и е много добро бебенце. Много е спокойна. Ние сега виждаме снимки, а тя е тук в количката. Тук ти не я показваш още, да. Нали? Така, правилно. Количката още не е, много е маничка. Вече на 4 месеца стана вчера. Вчера? Да. Е, че хубаво. Да. А много хора изкарват пари с инфлуенстване на бебета. Ами, вижте, аз мисля, че всеки трябва да прави това, което усеща за вярно, за себе си, нали, да се чувства комфортно с избора си. Аз мисля, че тя е прекалено малка, за да я показвам. Още Александър вече, той сам си завзе територия. Мисля, че първата му публична поява беше, когато включих някакъв лайв в Инстаграм. И той изведнъж си подаде рошевата глава и почна нещо да говори. Не го спрях, разбира се. Нито го насърчавам, нито го спирам. Каквото той усеща, че е най-интересно за него в конкретен етап от живота му, като изява, така да го взима с шепи пълни. Александър, знам, че е скрит талант. Или пък въобще не е скрит и вече си го заявява този талант. Александър е много артистичен. За мое съжаление, все още пее много сърдечно, но много фалшиво. Аз напълно го разбирам този човек. Да, абсолютно мисля, че... е мой човек, имате, този да, Александър. Имате много общо в тая посока. Но пък аз си спомням на времето в училище тия, които пееха фалшиво, много ги спираха. И това създава ужасен комплекс. И така е. Абсолютно го насърчавам. Браво. Да пее колкото иска, да си пее както му харесва. Изобщо нямам никакво значение колко вярно и фалшиво. Колегите са подготвили едно видео с него. Да. И искам да го пуснем на зрителите. Хайде, моля ви. Ще го изям. Готовецки сладък. Не, виж какво. Мария. По текста на песента се познава коя е. Не може да отречеш. Не може. Въобще не мога да отрека. Искам аз да изпея тази песен. Искам аз да изпея тази песен. Ами айде! Айде! Е, няма да е по-добре от Александър със сигурност. А, да направим спорно. Един дует. Искаш ли? Един дует с Мария. Добре. Публиката иска ли един дует с Мария да направим? Заповядай на сцената. Ние сме просто. Сега обаче трябва да обясним на публиката какво точно правим. Много е просто. Когато аз пея, ти пееш, когато ти пееш, аз пея. Разбрахте напълно. Еми, много ясно, че ще ме разбере. Песента ще бъде крадена любов и повече не ни трябва. От това да знаем, нали? Да. Публиката е готова, бенда е готов. И единствено ще се обърнем с гръб и за по-голяма изненада, да кажем. Колеги. Вали. Сам
го. И този мрачен ден тъна в сън. Не помня от кога дъждът навън оплаква света. Беше на гости най-хубавия понеделник, за който човек може да си мечтае. Ако вие нямате търпение да видите Мария отново, както и аз, утре вечер, зала Арена Румеец, заедно с Любо Киро ще бъдат на една сцена. Ще бъде магическо. Аз съм абсолютно убеден. Пожелавам ти успех. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.